И една добра новина за природолюбителите у нас. 153 сухоземни костенурки днес бяха пуснати на свобода в източните Родопи. Сухоземните бяха спасени от 3 бракониери в района на град Раковски. На нарушителите беше наложена ефективна присъда. 1 година условно, 3 години изпитателен срок и 1000 лева глоба за всеки един от бракониерите. Полицията е конфискувала автомобила, с който е извършено деянието. Спасените костенурки са от световно защитен вид, вписан в червения списък на Международния съюз за защита на природата. Това е уникално, че за толкова кратко време, близо 24 часа, нарушителите получиха ефективна присъда, която влезе в сила и което всъщност пък на нас ни отвори ръцете да пуснем тия животни веднага в природата, където им е мястото. Много хора вярват, че кръвта на сухоземните е лечебна и ги търсят заради червената течност, но според природозащитниците това крие огромен риск. Отбележим, че костенурките са изключително големи преносители на всякакви паразити и заразни заболявания. Яденето на костенурки, въобще консумирането на костенурки е един огромен риск. В акцията по освобождаването на защитените екземпляри се включиха млади природозащитници от Кърджали, отправяйки своя апел към обществеността. Нека да не позволяваме на хората да ги взимат и да ги ядат или да ги продават. Преди да бъдат пуснати на свобода, костенурките бяха маркирани от природозащитниците. С връщането им в естествена среда бе възстановено екоравновесието в региона. За BTV новините от Кърджали, Валентина Стоева.